Как ли щеше да изглежда животът ти, ако като малък беше получил подкрепата и вниманието, които винаги си искал от своите родители? Понякога най-дълбоките рани са невидими за нас. Белезите от емоционално незрели родители често оформят живота ни по начин, който самите ние не осъзнаваме. Ако често ти се случва да се чувстваш неразбран, самотен или така сякаш никога не си достатъчно добър за хората около теб, то тази книга определено е за теб. В книгата "Диагноза емоционално самотен" споделям своята лична история и всички техники, за които съм чел или ползвал в различен етап от живота си. Ще разбереш защо носиш този емоционален товар и как можеш да се освободиш от него. Ти заслужаваш любов, разбиране и вътрешен мир. Време е да си ги дадеш. Започни своето пътешествие към емоционална свобода днес, като поръчаш книгата и направиш първата крачка към живота, който заслужаваш.